Една история по ваш сигнал, отново Румен Бахов и отново с жертва на фалшиво позитивен полеви тест за наркотици. Обаче е много възмутителна цялата история този път. Много. Защо е възмутителна? Защото след като е стояла без книжка повече от година, невинният шофьор е принуждаван от държавата да плати близо 700 лева, 700 лева за кръвната проба, с която да докаже, че не е нарушител. Румен Бахов продължава от тук с обяснението как така и защо. Добро утро. Добро утро. Добро утро, Мира Вики, здравейте. Историята наистина е много възмутителна. Ние с господин Пламен Илиев, на когото казвам добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Ще разкажем, както се казва, от игла до конец. Сега, когато вие отидохте с този документ, който удостоверява, че не сте шофирал под въздействие на наркотици на гишето, за да си поискате книжката. Ами това се случва в КАТ Плевен, на гишето на регистратурата, където връщат документите. Хората, там жената, която отговаря за това нещо, ми каза, ти това книжка няма ли къде да вземеш. А защо бе? Имаш да плащаш. При което... А друго какво ви казва? Ами... За пробата. За пробата. А друго ми каза, я да ви да вика, нали, този документ какъв е. О, това вика, аз ги знам, вика, тия вашите кръвни проби. Това след една година, вика, знам какво, вика, е излезло. Сигурен съм, че, вика, нашата първоначалната проба, която е, нали, от КАТ Плевене, е много по-истинска от тази, която е направена. В Института по криминалистика, уважаема госпожа от гишето в КАТ в Плевен. Уважаема госпожа от гишето в КАТ в Плевен. Не знам дали сте чувала. Има институт за експертни криминални, криминалистични изследвания. Схващате ли госпожата от гишето? И какво ви каза, че ви е извитряла пробата? Да, това вика за една година 100% вика е извитрял. Извитряло е нещо друго, госпожо. Нещо друго и няма да го кажа от уважение, че сте дама. Та така. Нищо не е извитряло. Институт по криминалистика. В София се намира. Лабораторни изследвания правят. При което аз поисках, викам, добре, дайте да видя каква сума имам да плащам. За какво... А защо бе да плащате вие? Нали? Вижте сега, господин Пламен Илиев, малко объркано ще разказваме тази история. Дръжте сега тия документи. Постановление за прекратяване на наказателно производство, защото господин Пламен Илиев не е шофирал под въздействие на наркотици. Прокурор подписал е това постановление, уважаема госпожа от гишето. И когато той отишъл с това постановление, след колко време чакахте вие за тази проба? Една година и една седмица. Това нещо се случва на 3 май 2023 година. Тогава бях на 38 години. Към днешна дата, в други ден правя 40 години. Все още нямам книжка. Благодаря. Все още нямам книжка, да, да. Ама вие се оказва, че не сте шофирал под въздействие на наркотици. Имате куп документи. Прекратено е досъдебното производство, защото химико-токсикологичната лаборатория, госпожа от гишето, химико-токсикологичната експертиза и анализ на кръвните проби на господин Пламен Илиев са отрицателни, бе. Госпожо от гишето. Еми, да, поисках да видя какво трябва да плащам, къде трябва да плащам. Дадоха ми... Ма защо да плащате? Ами, така ми казаха, така било. Аз съм си поискал кръвната проба. Която е отрицателна. Която е отрицателна, да. Ако не съм поискал кръвната проба, то означава, че аз се съгласявам с показанията на полевия тест. Как мина полевия тест? Я една скоба да отворим. Ами, вижте сега. Возя се с мой близък приятел и с 3-годишния ми син. Тогава беше на 3 години, при което един полицейски автомобил преграждан ни пътя, не спира, нали, с подание, но преграждан ни пътя, номер ден. Може ли документ за проверка? Може. Проверяват ги и казват, айде да направим една проба за алкохол. При което казвам, нали, няма проблем. Отрицателна. Отрицателна, разбира се. Пробата отрицателна, разбира се. Вика, сега трябва да изчакаме, вика, да дойде един екип, за да направим, вика, една проба, вика, тест за наркотици. Дойде екипа. Дойде екипа след 2 часа. Стоим и чакаме, дойде екипа след 2 часа. При което, нали, извадиха там машината в багажника. Дават ми един тест и започвам да го търкам. Между 30 и 40 минути го търкам в устата, при което полицията... Ще ви паднат пломби, това е господин Илиев. За съжаление, нямам все още пломби, да, но наистина търкане повенците казаха ми да си ослабам под езика. Аре, бе, наутри се прави сега, кога тази плюмка гълта ще е ясна, види, че така по-лесно ще се стича плюмката. Може би те са открили някакъв нов физичен закон. Полицаите, които държаха се абсолютно арогантно, абсолютно непрофесионално.
при което, нали... И какво показва теста? Ами теста започна да излиза там резултатите и показа положителен за амфетамин, при което полицая, който беше поискал съдействие от нали, КАТ Плевен да дойдат, Петю Кацарски се каза, нали, мога да го спомена, извади си телефона, снима го на някой на Viber, снимката бе показана там, което на дисплея напиша готов е. Викам, това за кого правиш? Не е твоя работа, пращам го на дежурния, за мой по-бързо да ти изготвим документите, нали, за... Пред което 24-ка имаше ли? Имаше 24-ка. Само да уточня, за всички, повтарям го. 24-ка е безплатен престой с круасан и минерална вода за сметка на държавата. Нямаше и круасан, нямаше и вода. Глад и романтика. Това беше в една гадна стая. Моето дете тогава много се разстроя, защото те започнаха да ми слагат белизници, да ме дърпат наляво, надясно, да дърпат номера, да отварят багажници, да махат стелки. Честито е, господин наркоман, не те ли е срам да си возиш детето другиран? Е, сега са на игра, ще виж как ще ти хареса. Е, такива като тебе, вика, трябва, вика, добре, че има камери, иначе вика, знаеш какво ще се случи с теб. Не можах да я разбера какво иска да правят. Може би тогава да, на место да изпълняват наказанията. Поставянето на близниците, което мисля, че не беше нужно, или помощни средства за задържане, трябва да се ползват само когато не се действа. Това е работа на полицията. Да. Пред моето дете започнаха ми поставят, детето ми изпадна в паника и в рев, при което същия полицай се обърна към моя приятел и каза, ари разкарай го това дете от тук. Не ми дадоха да се обадя на майка му да го прибери, просто моят приятел обрече беше там да ми прибери детето. Ако бех само с сина ми, сигурно те ще стои в колата. Не мога да ви кажа. Колата ли там ли остана на място? Там остана на място. С свалени номера? С свалени номера, да, цялата разровена, като търсят къде сте наркотиците, джобове, всичко, портфели. Така, след което 24-ка. Безплатна. 24-ката обаче я прикарах, отиваме в първо районно, където документа, който го подписваме за задържането, пише, че аз ще излежа тези 24 часа в първо районно, но ме качиха в автомобила и ме закараха в съвсем друга община. Излежах си 24-ката в град Долни Дъбник. Е, нищо сега, сигурно там пансионните условия са по-добри. Не знам, сигурно. Така, минала 24-ката и започнало дългото чакане. С господин Илиев по средата на това включване да уточним. Ние и двамата сме за постоянното тестване с поливи, тестове за употреба на наркотици. Ние сме за тестовете. За тестовете сме. Само, че сме против дългия срок на чакане. Няма да се уморя да го повтарям. И чакахте една година и 10 дни. Една година и една седмица чаках. Все още чакам, разбира се. Все още чакам. Дайте да видим тук малко документи. Да. Сега гледайте какво показва справката. Справката показва, че близо така, 639 лева трябва да платите за... Ами, тук пише цена на услугата. Да, цената на услугата е 639 лева. Това е сметката за направените разходи по експертиза. Това са кръвните проби и пробите от урина. След първоначално положителния полив тест на господин Илиев. Така, обаче има още една фактура. Тя е на изпълнител УМБАЛ доктор Георги Странски в Плевен за 50 лева. За вземане на кръвни проби. Точно така. И в общи линии почти 700 лева. Сега вие имате... Тоест, абе, той е невинен, абе, прокурора е издал постановление за прекратяване на наказателно производство, обаче госпожа от гишето... Абе, госпожата от гишето какво каза? Ами имам да си плащам. Ама има да плаща госпожа от гишето той. Да. По-добре да съм събил съгласил на едно споразумение на първия тест и всичко вече да е приключил и да си карам до следващия път. Ага. И сега какво излиза? Излиза, че всеки един от нас може да изпадне в тая хипотеза. Дори след постановление за прекратяване на наказателно производство, когато прокурорът е постановил, че той е невинен и резултата от химико-токсикологичните му проби е отрицателен, което означава, че не е шофирал под въздействие на наркотични вещества. Той трябва да плати. Знаете ли защо трябва да плати? Защото Министерството на вътрешните работи, към което изпитвам огромно уважение, и към Плевенската полиция също, и съм сигурен, че много достойни хора работят в Плевенската полиция, и го казвам съвсем сериозно. Полицията приема следната хипотеза. На член 172 А, алинея 1, че всъщност, когато над 0,5 е показанията на, са показанията на Дрегер за алкохол, или когато полевия тест е първоначално положителен, без значение от крайния резултат, последствие, дори и той да е унивиняваш, господин Илиев, тези разходи са за негова сметка. Само че
Член 190 от наказателно-процесуалния кодекс, госпожа от гишето, е категоричен, че когато е издадено постановление за прекратяване на съдебно производство, резултатите са за сметка на държавата. Вероятно има някакъв нонсенс в нашето законодателство. Но повече тестове, повече проверки, повече лаборатории и такива като Илиев да не чакат по една година. Госпожа от гишето, специални поздрави. Румен Бахов, благодаря ти. Въпросите обаче са и към господина от Министерството. Имам предвид, че има много въпроси към Калин Стоянов, министър на вътрешните работи. Възможно ли е да имаме на територията на Плевена и на други места организирана полицейска група, която тормози невинни граждани по начина, по който описа и ареста си и репликите, които пресъздаде нашия участник пред детето му. Наричан наркоман с белезници, не знае, но защо възможно ли е да има такова отношение към гражданите? Защо се получава така, че когато се докаже твоята невинност, ти поемаш много впечатляващ разход от около 700 лева. И това да беше се съгласил на споразумение, какво означава всъщност? По-ефтино, виновен. Невинен си, обаче трябва да се съгласиш. Подписваш се за виновен, но е по-ефтино. Иначе плащаш 700 лева. Мен ме смущава обаче и цената на теста. Говорим ли за някаква далавера и опция за корупция при такива столени цени за проби или това е нормалната цена? Но защо не я покрива МВР, след като фалшивия тест е техен на КАТ. Поредна история разказва Румен Бахов и наистина МВР дължи някакви отговори на гражданите, не само на тези, които тормози, невинните и на останалите, които виждаме поредния разказ и не може да си го обясним. Как е възможно? 639 лева цена на услугата. На коя услуга? Каква услуга? Услугата да докажеш, че си невинен, след като си бил натопен от фалшиво положителен тест. Това ли е услугата? Въпроси към Калин Стоянов. Ще изпратим и официално запитване до МВР, за да видим дали има някакво логично обяснение на тази история. За сега достойна за пълен абсурд. Време